Уважаеми сънародници, с министър-председателят и председателят на Националният оперативен щаб обсъдихме предприетите от правителството действия за ограничаване на разпространението на коронавирусът в България. България и светът преминават през тежко изпитание. То налага пълна мобилизация на материалните ресурси и моралните сили на обществото. Епидемията ще подложи на изпитание здравната система и всички социални системи на държавата, които ще трябва да устоят в една кризисна ситуация, въпреки трупането с десетилетия на проблеми. Нека изразим своето уважение и подкрепа към българските лекари и медицински сестри, към всички специалисти, върху които ляга основната тежест на тази битка. Нашето оцеляване зависи от техния професионализъм, нравственост, техническо обезпечаване, социално сигурност и спокойствие. И това трябва да бъде неотменен ангажимент на държавата. 30 години българите се спасяват поединично. Но тази смъртоносна епидемия, която покосява най-слабите и възрастните хора, напомни и на нас и на всички по света, че е време да осъзнаем необходимостта от гражданска отговорност и обществена солидарност. И искам да благодаря на всички българи, които вече се записаха доброволно да участват в борбата с коронавируса, защото те са изразители на тази отговорност и на тази солидарност, от която имаме нужда всички като общество. Защото никой не може да спаси себе си, ако не може да разчита на отговорното поведение на другите. В този кризисен момент е необходима нашата пълна мобилизация. Защото справянето с криза от такъв характер иска високото съзнание на всеки един от нас. Строгите мерки ще бъдат от полза само ако всеки един осъзнае техният смисъл и своето място и участие в борбата с коронавируса. Извънредното положение е 7-месечен срок. И аз го приемам като временна мярка, въпреки критиките си към начина, по който беше въведено и последствията, които предизвика, но моят призив е да не се поддаваме на паниката. Българските институции работят в форс-мажор и трябва да проявяваме разбиране към техните усилия. В интерес на всички ние да изпълняваме стриктно ограничителните мерки и указанията на властите. Но ще споделя и друго, че тези ограничителни мерки са изключително важни в момент като настоящи. Те са животоспасяващи, но само с ограничения, забрани и наказания. Ние не можем да излезем от тази криза като пълноценно и истински здраво общество. Здравната криза поражда сътресение в икономиката и в социалната система. Тя оставя на изпитание малки и средния бизнес, работещи с малки деца и с възрастни родители, които разчитат на техните доходи, губят работа или са в неплатен отпуск. И тук българското правителство следва да предложи механизми за подпомагане на най-засегнатите
от ограничителните мерки. Знам колко е трудно и това го дискутирахме и до момента, защото ресурсите в държавата са ограничени. Но в такава ситуация аз очаквам и правителството в спешен порядък да преоцени своите финансови и инвестиционни приоритети. Да се търси активната помощ и съдействие на Европейският съюз. Така че да могат да бъдат подпомогнати най-засегнатите. Защото с мор от бедност не се спасява от този вирус. И трябва всички да сме солидарни с тези, които най-силно ще понесат последствията на тази криза, както го разбират вече и всички засегнати държави и предприемат мерки. Именно в такава ситуация държавата трябва да помогне на най-слабите, а младите трябва да помогнат на старите. И това е надеждата да си върнем доверието в държавата и в бъдещето ни като общество. Тази криза е възможност да излезем по-силни и единни като народ, който може да преодолява изпитанията, в който поколенията могат да си подават ръка, въпреки разривите и натрупаните през годините предразсъдъци и заблуди. Ако преодолеем тази епидемия, ние ще намерим решението и към всички натрупани с годините проблеми. Защото ключът към тях е в солидарността, в почтенността, личната отговорност и уважението към човешкият живот. Защото най-важно в момента е здравето, живота и благоденствието на хората. Борбата днес е за всеки българин. Затова моят призив е единство и солидарност. И аз вярвам, че заедно, обединени, ще се справим.